Здравейте хора, днес играем Майнкрафт и ще си правим къща. Мисля, че може да се телепортнем дракон. И сега ще почваме. И така. Супер. Става вечер. Да, значи ще направим точно ето така сега. Ще слизаме в хака и ще си вземем купчета, защото ми трябват спешно за къщата и едно легло ще ми трябва. Добре, къде са тия купчета? Ако ние намерим, ще строим от нещо друго. Добре, ще строим от това тук. О, супер тъмно става. Да си сложим бронята, шапка, да. Меч да си вземем в ръка. И факли забравихме. Най-важното. Факли. 2 стака факли. Една факла там. Колкото да свети, ще ви нареда. И почваме да строим. Това. Ей така ще направим къщичката. Кирка. Няма да правим сега много голяма къща. Мъничка не стига. Сега не трябва много. Бягай. Картоф. Просто сега ни трябва само да се крием от зомбитата и да не ни видят. И знаете ли какво, ще легнем да поспа, защото
Само да си пуснем летенето. Половина ден ще мине докато чукам това дърво. Знам дали някой го забелязал, но в Майнкрафт нощта е по-дълга от деня. Събрахме 60 за няколко. И така, ще направим тази мъничка къща, не ни трябва много голяма. Който има претенция да каже в коментарите долу. Коментарите, объркахте. Да фак, къде е втория стак? И много ма кефи, че успях да намеря тази програмка, за да правя клипчета. И ще направя за днес 2 клипа само, мисля, че сега може и повече, защото после може да снимам с един мой приятел на Майнкрафт пак. Да знаете, снимам на телефон. И ако някой иска да играе някаква друга игра, това трябва да е на компютъра. Снимам на Lenovo. Lenovo S20. Май 25 беше. Да, Lenovo S25 снимам. Не ми трябва голяма къщичка. Важното е поне зомбите да не ме намерят и да не ме убият. Защото
Харесвам си мъничките къщи. Обичам големи. Истински живот, да, ама в Майнкрафт не толкова. И така, хора, клипът ще приключвам, защото имам работа за вършене. А вие оставете палец нагоре и напишете в коментарите какъв клип да снимам. Ако искате да го видите, аз съм Марио С. Марио С ми е прякора на играта. Аз се казвам Марио. Така. Чао, хора. Следващия клип. После. Ще направя този клип в 4 и нещо. След това ще кача още един в 5 часа. Да. Чао, хора.